Какво ще се случи, ако 2 седмици не консумираме глутен? Първо, цялостно подобрение на храносмилателния тракт. Със сигурност, ако имате подуване, диария, запек, всичките тези неща ще изчезнат. Ако имате глутенова непоносимост, със сигурност цялостното ви състояние ще се подобри. Ще имате стабилизиране на енергията. Няма да имате тези сривове заради спада и пика на кръвната захар. Така че от тази гледна точка ще имате повече енергия. Ако имате проблеми с кожата, много е вероятно, такива като акне примерно, много е вероятно те да изчезнат и да се подобри цялостното състояние на кожата и да се избистри нейния вид. Също така, възпалителните процеси в тялото ще намалеят. Ако имате автоимунни заболявания, като Хашимото, със сигурност цялата ви симптоматика ще се подобри. Така че пробвайте, тествайте 2 седмици без глутен, за да разберете дали ви понася добре и дали имате проблем с него или не. Защото иначе няма как да разберете и да се чудите откъде идват всичките ви проблеми.